Здравейте, тейковци! Днеска в съветите на татко Барбара ще бъдат визирани и стресирани количките. Значи, 5-6 колички минаха през нашите ръце. Двете ми бебе, ние имаме две бебета. Преди да разбера истината, която всеки крие, особено тези, които произвеждат колички за по 3000 лева. Единствените колички, които имат някакво значение, са тези колички, наречени чадър, които слагаш в багажника, 2 и си държиш една у вас, 3, и тези колички са по 100-120 лева. Ако искаш малко по-скъпа, може да си купиш, нали, тя е по-здравичка, така, но по принцип пак такива да се свиват. Те за секунди се свиват, за секунди се разгъват, насякъде може да се карат, може детето да бъде увито в допълнителни неща и зимата може да се ползва, но това са количките. Не си давайте парите за тъпоти, ползвайте си готините колички и ще ви бъде удобно и качествено. Това е днешният съвет от татко Бар.